Опасен кабел с смъртоносен ток и на тир паркинг на прохода Хаинбоас. Появява се кратко напрежение, може да убие всеки човек при такъв скъсан кабел. 3 години мъж подава сигнали до институциите, но без резултат. Защо? Половин България вече е в червената зона. В София заразените с COVID вече са над 200 на 100 000. Ще затягат ли мерките? Дубайската принцеса Латифа пак твърди, че е държана в плен и се страхува за живота си в видео, което шокира света. Не знам дали ще оцелея. Това са късните новини. Добър вечер. Незаконни павилиони и обекти без никакви проекти за електрозахранване се намират от години на мястото, където в неделя токов удар уби 16-годишно момче. Това става ясно на всички от проверките днес. Но оказва се, че още от 2018 година е било ясно и на контролните органи. Защо никой до сега не е премахнал незаконните павилиони? И отново въпросът остава. Кой е отговорен за това, че оголени кабели се намират на оживена улица? Тихомир Игнатов и днес търси отговори. Проверката на Столична община установява, че при 2 от обектите в двора на болница Свети Мариовски не са установени документи за поставянето и въвеждането им в експлоатация. В същото време има сключени договори от ръководството на лечебното заведение през 2016-та. За начина на захранване на 2-та обекта с електричество липсват проекти и разрешения, като те са изцяло незаконни. Оголеният кабел, който вероятно е причинил инцидента, захранва именно тях. Отговорни във всички случаи има, защото преминаването на този кабел, на този проводник е свързано с спазването на редица законови и подзаконови нормативни актове. Така че няма да има човек, който да не е отговорен в цялата тази система от закони и подзаконови нормативи. Екипът ни потърси за коментар варненската фирма Деня 2016, която стопанисва един от павилионите в болницата, захранвал се с ток от кабела убиец. Справка в търговския регистър показва, че дружеството е собственост на Иван Иванов. Първоначално фирмата е била със седалище в София. През 2019 е прехвърлена във Варна. Наш екип не успя да се свърже със собственика. Не открихме никого и на адреса на търговското дружество, който се намира в жилищна кооперация в центъра на града. Живеещи в хола не бяха чували името на фирмата. Проблемите обаче не свършват само с търговските обекти в болницата, откъдето отказват коментар, докато не приключи разследването. Нарушения има и при 3-та обекта на тротуара, свързани с разрешенията за поставяне, издадени от район Триадица. Открито е несъответствие с одобрените схеми. Освен груби административни нарушения, откриваме на място и технически грешки. Експертите са категорични, че кабели, поставени по този начин, са изключително опасни и са предпоставка за много сериозен инцидент. На място прави оглед с електроинженер. Според професор Иван Миленов, нарушението на стандартите за безопасност се вижда с просто око. Подобен захранващ кабел трябва да бъде в изолационна тръба под земята, но не и захванат по този начин с свински опашки към метална ограда, която освен че е проводник, се намира и на оживено място. Сравнихме мястото преди и сега. Има разлика. През 2012 опасният кабел го няма. Вижда се ясно от снимки в Google. Нормален човек не може да направи такова изпълнение. Този, който го е накрая включвал да си позволи такова нещо, е човек, който няма представа от това какво може да се случи. Докато снимаме, получаваме и друг сигнал от случайен минувач. Но ето от другата страна, там дето има дюнер или какво е, един кабел виси на дървото. Намираме кабела на няколко метра от опасната шахта, оплетен в дърво. Според електроинженери, клоните трябва да бъдат подрязани и да има отстояние, иначе вятърът ускорява износването на изолацията. Опасното е, че обекти такива в нашата страна има много. Нали, някои от захранвените ги водят временно, но те остават много дълго време. Явява се и нормативна празнота в случая между един участък от точката на захранване до самия обект, за който един вид никой не може да поеме сега отговорност или не иска. Категорично изпълнението на един проект, свързан с енергийно захранване на търговски обект, си има строги изисквания и правила. В края на краищата това не е някакъв случайен кабел.
По заповед на градския прокурор на София е сформиран екип от следователи, които разследват смъртта на 16-годишното момче. Иззети са записи от охранителните камери в района, които трябва да дадат допълнителна яснота по случая. Направен е и оглед на място от експерти в електрозахранването. В същото време, сигнал на наш зрител показва как друг опасен кабел години наред застрашава живота на стотици преминаващи на един тир паркинг на прохода на републиката. Мъж подава сигнали до институциите в продължение на 3 години, но без никакъв резултат. След репортажа на БНТ обаче от енергоразпределително дружество Север започват спешна проверка на случая. Опасният електрически кабел минава през водосток точно пред входа на тир паркинга. Собственикът разбрал за проблема преди 3 години и от тогава до днес е подал няколко жалби до електроразпределителното дружество Енергопро и други отговорни институции, но без резултат. Два пъти се къса този кабел, като минат камионите, ви го виждате, и кабела гърми. Ако мине един камион да го натисне или една лека кола, и веднага ще гърмне кабела. И ще офъзи някъде, но който е наблизо, ще го удари ток. Лично аз не знам кога са го прекарали. Експерт провери на място има ли ток в момента. 239 волта на първа фаза. В момента електромера е под захранване. Кажете, това застрашава ли наистина, ако кабела се оголи, живота и здравето на хората? Появява се крачково напрежение, може да убие всеки човек при такъв скъсан кабел. Росен Папазов твърди, че кабел е прекаран незаконно от собственика на съседно заведение. Недократно са изправени уведомителни писма, предписания към собственика, който захранва захранващия кабел, влиза в неговия имот, за това, че това кабелно трасе е незаконно. Ние сме притеснени съответно и за на база тези опасения ние сме издали тези предписания, уведомителни писма, за да това кабелно трасе да бъде премахнато, защото това е незаконно. Този въпрос, който е изключително тревожен. Също в срока на законовия срок, който имаме да свършим работа по жалбата, ще бъде взето отношение. След сигнала на Посвета и у нас днес в писмено становище от енергоразпределително дружество Север заявиха, че когато става въпрос за съоръжения, които са след границата на собственост на дружеството, то няма правомощие и не носи отговорност за поддръжка. Въпреки това, ще направят проверка по случая. Криминалната новина на деня. Пратка с рекордно количество хероин. 401 кг беше заловена на пристанище Варна-Запад. Контейнеровозът с наркотика пристига у нас от Дубай. Според документите, страната на произход на товара е Иран. Пакетите са били укрити в ролки с покривна изолация. По първоначални данни, наркотикът е с висока чистота и пазарна стойност до 36 милиона лева. Има двама задържани. Четирите контейнера били натоварени 400 рола битумна изолация. Първоначалната проверка не показала отклонения в теглото на товара, но при отварянето митничарите установили, че част от ролките нямат обозначение на производителя като останалите. Открити са 71 ролки с тайници, а в тях укрити 487 пакета с хероин. Откриването им е прецедент за страната ни. Това най-голямо количество в контейнера? Най-голямо на море. Това е първото количество хероин, което ние успяваме да открием и заловим на морска граница, смисъл пристигнало по море с контейнери. Агенция Митници няма други такива регистрирани случаи. Разследването установява, че получателят е българска фирма, регистрирана в Шумен, но с офис и адрес за получаване на пратката в Търговище и без активна дейност към момента. Освен 35-годишния собственик на фирмата, е задържан и още един мъж, митничар на 45 години. Установява се нелогичен интерес от страна на митнически служител от митническо бюро Търговище. Естествено, това, въпреки че е неприятна част от целия случай, не значи, че колегите не са си свършили работите. Собственикът на фирмата и митническия служител са задържани за 72 часа. Предвиденото наказание за това престъпление е лишаване от свобода от 10 до 15 години и глоба от 100 000 до 200 000 лева. Според разследващите, България е била само част от пътя на наркотика, а не крайната му дестинация. Така че нашата работа продължава по установяване на дестинацията, начините на транспортиране и всички останали факти, които касаят този случай. Само преди две седмици пратка с хероин от Турция беше задържана в София. Оказва се, че е предназначена за Съединените щати. COVID-епидемията у нас се разраства. В червено светнаха отново Пловдивска и Софийска област. Така, на практика, в половин България вече заразените, можем да кажем, че са 120 на 100 000 души. В 6 области инфектираните са повече от 200 на 100 000 души. Сред тях е и София град.
от здравната инспекция смятат, че на този етап не е необходимо обаче затягане на мерките в столицата. В Кюстендилска област заразените с коронавирус вече са над 400 на 100 000 души. Медицинските специалисти казаха, че има едно плато на заболяемост. Следиме епидемичната обстановка. Натискът върху болницата в града се увеличил през последните две седмици. По-тежките случаи се приемат в болницата и се запълни отделението от една седмица. Недостиг на легла няма. В областта носенето на маски е задължително и на открито. Въпреки ръста на заразените, в Бургаска област решиха да не затягат мерките. Ще засилят контрола в големите търговски вериги и ще дезинфекцират по-често. Разкрити са и допълнителни легла в COVID-отделенията. В София заразените с коронавирус вече също са над 200 на 100 000 души. Епидемията следва своя естествен ход. На този етап не можем да говорим за някакъв грандиозен ръст. Лечебните заведения отчитат плавен ръст на новоприетите пациенти с COVID-19. Миналата седмица по това време във вторник имахме 11 пациента. В момента имаме 17 и един приемам. Имаме свободни легла. За 24 часа може да се върнем на стария режим на работа, който бяхме ноември. В столичните болници са настанени над 800 пациенти. Свободните легла са близо 1500. От столичната община и областната управа на София не ни отговориха дали обсъждат затягане на мерките. Мисля, че мерките, които са разпоредени, са достатъчни. Вероятно, след още известен период от време, в зависимост от нивото на заболеваността, на нивото на заболелите, ще се обсъди и за територията на град София. Четвъртък за две седмици в класните стаи трябва да се върнат учениците от 5, 10 и 11 клас. Затягане на мерките ще се обсъжда, когато заразените надхвърлят 200 на 100 000 души в цялата страна. На този фон в страната ни ще бъдат открити 318 временни пунктове за имунизация. В заповед на Здравното министерство се казва още, че всички общо практикуващи лекари трябва да участват в кампанията, като вакцинират желаещите пациенти. Според плана, масовата имунизация трябва да започне в началото на март. Голяма част от личните лекари обаче имат притеснения с малкия брой желаещи и със самата организация на имунизацията. Списъкът на доктор Кара Костова от Кочериново. По указание на здравната инспекция, всеки месец трябва да подава имената на желаещите да получат ваксина. За сега са се записали 70 човека, което не е много, около 7% от тези, които не са до 18 години. В Ахтопол имат друг проблем. Единственият личен лекар се е пенсионирал преди месец. Затова част от жителите на града са избрали джипи в съседния град Царево. Кога дойдат повечето ваксини, ще имаме най-вероятно вече лекар на место. Личният лекар трябва да ми предпише дали мога или не мога. Аз съм с онкозаболяване. Ние самите болни не знаем дали можем да се вакцинираме. Личният лекар трябва да ми назначи изследвания, и който липсва. В село Търън-Смолянско доктор Гаджалов вече е записал 30 семейства в тетрадката си. Има обаче 1300 пациенти в листата си. Да има яснота от първи и другия месец, да има яснота и тогава вече ще почнем по домовете да ходим и да записваме. Още не е ясно, но чакаме указания. За указания настояват и в Пловдив, и в Софийска област. Ние чакаме инструкции за това каква ще бъде логистиката на нещата от РЗИ. Как ще бъдат доставени ваксините, с кои ваксини ще бъдем зареждани. Ние не знаем реално министерството какво точно иска от нас, като общо практикуващи лекари, които ще правим масовата имунизация. Ние нямаме идея, освен това, че трябва да имунизираме хората. Нищо повече на нас не ни се казва. В началото на февруари Сдружението на личните лекари изпрати до здравните власти искане за указания, в които да е обяснено достъпно какви са показанията, противопоказанията и страничните ефекти на всяка от ваксините, както и какъв да бъде алгоритъмът при оказване на първа помощ. Нека да се изчистят, да е ясно от академичните среди, да бъде написано и разпоредено да им дадем спокойствие на моите колеги. Личен лекар не може да откаже да вакцинира пациент. Това е част от неговите задължения, подчерта доктор Брънзалов. Нова мутация на коронавируса в Великобритания. Открили се я изследователи от университета в Единбург. Първа по вакцинации е Великобритания, а шампион на цяла континентална Европа е Сърбия.
Европейската агенция по лекарствата планира одобрение по ускорена процедура за препарати срещу мутации на COVID-19, а становище за ваксината на Johnson & Johnson в средата на март. Инжекцията на Johnson & Johnson, която чака европейско одобрение, има ефективност от 66%, показват глобални тестове срещу множество варианти на COVID-19. Конкурентните ваксини са с по-висока степен на защита, но препаратът на Johnson & Johnson ще позволи ускоряване на доставките и улесняване на вакцинационните кампании. Препаратът се прилага в една доза и не изисква транспортиране в замразено състояние. 27-те се борят с забавяне на доставките и недостиг на ваксини при трите най-важни препарата, разрешени в общността – на Pfizer, на Moderna и на AstraZeneca. Сърбия, която използва инжекции на Китай и Русия, изпреварва Евросъюза по темпове на вакцинация. Унгария първа в Евросъюза получи китайската ваксина на Sinopharm. Будапешт е поръчала общо 5 милиона дози, заедно с руската инжекция Sputnik V, която също прилага първа в общността, се надява значително да ускори вакцинационната си програма. Въпреки несигурността на доставките на европейски ваксини, със сигурност мога да кажа, че до края на май ние, унгарците, ще можем да вакцинираме 3,5 милиона души повече, отколкото страна еврочленка с сходни размери, която разчита само на западни ваксини. Здравните власти в Гърция отложиха всички вакцинации в широкия регион на Атина, Атика, заради рекордни снеговалежи. Съд в Нидерландия нареди правителството незабавно да отмени наложения на 23 януари вечерен час заради пандемията. Мотивът е липса на законова база. Мярката е първа по рода си в страната след Втората световна война и предизвика бунтове. Една от дъщерите на емира на Дубай обяви, че е държана за заложник и се страхува за живота си. Отчаяните послания се съдържат в тайно заснети видеоклипове, излучени от разследващото предаване «Панорама» на BBC. Сега 35-годишната принцеса Латифа влезе в международните новини през 2018 заради неуспешен опит да избяга от Дубай с плътноходка. От тогава властите в Дубай и Обединените арабски емирства твърдят, че принцесата е добре и е под грижите на семейството си. Принцеса Латифа разкрива премеждията си след опита за бягство с плътноходка във видеопослания, заснети с мобилен телефон. Апаратът получила тайно година след залавянето и принудителното й връщане в Дубай. Още на плътноходката била другирана, събудила се в емирството и от тогава не е виждана публично. Записите са правени в банята. Единственото помещение с заключваща се врата в специално пригодена вила. Отвън пазят петима полицаи, вътре са две охранителки, добавя дъщерята на Мохамед бин Рашид Ал Мактум. Аз съм заложник и тази вила е превърната в затвор. Всички прозорци са с решетки, не мога да отворя нито един. Сама съм, изолирана съм, нямам достъп до медицинска помощ, няма съд, няма обвинения, нищо. Видеопосланията внезапно спрели и приятелите на принцеса Латифа потърсили BBC поради опасения за сигурността й. Всеки ден се тревожа за живота си. Не знам дали ще оцелея. Полицията ме заплашва, че ще отида в затвора завинаги и няма да видя слънцето отново. Бившият върховен комисар по човешките права към ООН Мери Робинсън настоя за международни действия за изясняване съдбата на младата жена. През 2018 Робинсън се срещна с принцеса Латифа и сега твърди, че тогава е била излъгана от семейството. Майка й ми каза, че Латифа има сериозно биполярно разстройство. Семейството заяви много убедително. Не искаме Латифа да преживее нова травма. Не исках да говоря с нея и да засилвам травмата. През март 2020 британското правосъдие постанови, че емирът на Дубай е поръчал отвличането на две от дъщерите си – Латифа и Шамса. Решението е по дело заведено от бившата шеста съпруга на емира – принцеса Хая. През 2019 тя избяга в Лондон заедно с двете им деца. Сега Латифа разкрива, че сестра е била другирана, върната и затворена в Дубай след два месеца в бягство през 2000-та година. И завършваме с спорт. Гриша Ганчев оставя ЦСКА. Това беше потвърдено от изпълнителния директор на Червените Пламен Марков. Акциите на клуба ще бъдат подарени. Търси се кандидат. Отношение по въпроса пред БНТ взе и министъра на младежта и спорта Красен Кралев. Към този момент няма изгледи Гриша Ганчев да ревизира своето решение, така че то остава окончателно. Той ще напусне клуба заедно с Юлиан Инджов и повече няма да бъде ангажиран финансово с ЦСКА. Той счита, че при тази ситуация е в невъзможност повече да продължи издръжката на футболния клуб. До десетина дни се очаква двамата собственици да изчистят задълженията към свои фирми, за да може клубът да остане на чисто. Финансовото състояние на клуба е стабилно. Отбора ще може да завърши годината от финансова гледна точка. Пламен Марков посочи откъде идва неочакваната атака, довела до крайното решение. Той трябва да се бори срещу хората, на които най-много разчита клуба. Тази атака
Не, по-скоро от любов към ЦСКА. Това е инспирирано от наши опоненти, от хора, които не обичат ЦСКА, макар и използвайки част от фенската маса. Акциите на клуба ще бъдат подарени на желаящи да ги закупят, така че всеки, който желая да продължи да издържа ЦСКА, ще има тая възможност на безценица да ги получи. Те се обадите ли на Гриша Ганчев вие или очаквате той да ви потърси? При всички случаи ще разговарям, тъй като, както ви казах, ние сме в финалната фаза на учредяване на съвместно дружество, така че имаме желание час по-скоро да разберем какви са намеренията и на собствениците, и на клуба от тук нататък. Така че очакваме развръзка в следващите няколко дни да видим какво ще се случи. Ще запомним изминалия ден и с това, че максималните температури днес останаха под нулата през целия ден. До кога ще бъде така? След секунди с прогнозата за времето от Павлета Терзийска. Приятна вечер!